два дни не съм ял нищо. Не си умрял. Идваха тези за ток. Ей, аз какво направих? Забравяй да ми оставиш пари. Яш. Ти ме мразиш, нали? Но чудо ли си? Ти не си добре! Ти ме напута там! Аз какво не ще е, майка, макни ти казах! Ах, Господи! Заради твоите простоти, затова сме на този хал. Ти не си добре! Там си изгубила къла! Там ли? Там бях заради теб!
Не чувам и не виждам смисъл.